Никелодеон Гак. Специална нова материя. Супер разтегателна формула. Разтягай през цялата стая. Много, много пухкава. Плъзга се като куприна между пръстите. Смесвай, мачкай. Не можеш да престанеш да я месиш. Сложи я в гак чашата. Натисни и ще чуеш музикалния гак. Направо ще се разцепиш от готини фъри. Покащи штракащи звуци. С сламка правиш и гак балончета. Дали откача като топка. Сега е гак, който ще ти светне мозъка. Единствената материя, която свети на тъмно в цвят. Цвета, който виждаш на светло, е цвета, с който гак свети на тъмно. Супер, а? Гак свети на тъмно и гак откачени чаши за звуци и балончета. Само от Chipotoys.